намерихме само един. Малко е странно, честно странно е. О, да, забравих да кажа здравейте, приятели! С вас пак е Саша. Ние приключестваме света на Майнкрафт. И сега това вече маче втората серия. Бях в едно село, открих много неща, наистина много. Много съм щастлива. Щастлив човек съм. Щастливо нещо. О, вижте! Още намерих Купер. Намерих Купер! Да! Браво на мене! Тази пещерата, не знам, тя е вълшебна. Късметлийска. Много е. Много. При това вече имам бронзов меч. Нали е готино? Но, знаете ли какво ми трябва за бъдеще? Ето това! О, колко много... Чакай, какво е с бедното дърво? Как расте? Расте малко, значи... Искам да... Аз сега търся селище, в което мога да живея. Да, така е. Когато го открия, ще се видиме. Вижте! Открих! Майя! И толкова бързо при това. Нали? Е много... Чакай, как? Малко е странно. Не мога ли да го махна? Не мога. Малко е странно това. Окей, значи, къде ви е главното строителство? Ето. Здравейте. Чакай, ти гол ли си? Като че ли си гол? Ужас. Значи. Здравейте, мога да ви продам. Не искам се. Чакай, мога да си продам железния меч. То той не ми трябва чак толкова. Да. Окей. Ого, да. Искам да си купувам такива неща, но не мога. Хайде. Продаваме камък. Готово. Вече имаме 52 дния. Окей. Това място е много... Не е много красиво, така да кажем. Значи, юнит... Чакай, това не е този, който ми... Ами чакай, къде е главния? Къде е вожда на това селище? Госпожо... не, ти си госпожо, къде е този? Стренджър, добре. Добре, аз съм стренджър. Така да е. Искам да живея при тях. Да, значи ще почакам докато мине нощта. Не. Искам да чакам. Ще се бия за живота си. Само искам да направя едно нещо все пак. Искам да се бия и така просто без... Да сложим малко желязо. Тук. Дали това ще бъде моя или тяхно? Няма значение. Надявам се, че ще бъде моя. Вижте какво става с дърветата. Заради това огромно селище. Ехо, къде са? Чакайте. Може би ми е... не, имам. Трябва да имам. Зомбите. Чакаме зомбите... да дойдат, зомбите да дойдат. Мисля, че те се боят от мен. Не искат да атакуват. Ето паяк. Здравей, господин паяк. Ау. Много беше лесно. Дори малко да се постара. Да хапнем. На. Чакайте. Уляля. Да.
Не е зле. Овци, има овци, какво? Къде? Чакай, искам... Къде? Има още овци. Ето ги. О, има... Чакай, скелет има. Това е много гадно. Ама, кой казва, че се бои от него? Никой. Защото не се боя. Чакай, казвам ти. Чакай. Да, удари го. Така се прави. О! Да. Не искаш да те убия. Ама... Съжалявам. Имам само две? Как така две? Гадно. О, виж. Вече имам три. И мога да поспя. Но не искам, защото все пак толкова добре се бият тези мобове, че ми е толкова лесно. Ще охранявам това място. Къде са тези зомбита? Защо ги няма? Или поне някакви циклопи? Или паяци? Мисля, че наистина се боят да идват тук, защото виждат, че имам бронзов меч. Плашеви. О, крипер! Бум! Пам! Беше силно, наистина беше. О, дърво! Право на теб. Забравим дърво. О, зомби! Мини зомби! Цвете! Цветенце! О, колко е сладко! Имам цвете! Ама не мога да го взема нещо. Окей. Не ми трябва цвете. Чувам зомби, чакай, чувам някъде зомби. Къде си? Ето те, искаш да го убиеш? Ау, тук е много! Опа! О май гад! Атакуват! Бягаме от тука! О, мама! Избягахме. Да хапнем. Не съм готова още към толкова много зомбита. Нямам да и броня. Нямам място! Вече нямам място. Инвентара си вече нямам място. Какъв ужас. Какво не ми трябваш? Spider Eye. Окей, си вземем желязото. Окей. Сега ще се направя поне малко броня, много малко, ама и дори може би ще се направя нов меч. Почакайте малко. О, вижте, дадах му това и той сега си го взе. Боли! Спокойно. Почакайте. Сега видях, че този меч има само 7 мили дамъч. Но искам да го взема, защото изглежда много готино. Да, гениално, нали? Каквото е готино, това ще взема. Боли наистина. Мисля, че вече може да свършваме нашата серия с това великолепно... Не знам, с този великолепен меч. Вижте колко готин. Този също е готин, но някакси Том Крафтовия изглежда по-безпощаден. Хайде да опитаме да убием едно зомби. Да. Ауч, боли, казвам ти. Там беше лесно. Окей, искам мозък. Дай ми мозък. Добре. Чао на всички, наистина. Чао.